Бавец. Екстра. Пач, Колю, не бягай сега тъмън вълова тук. Сега ще го пратим по скат. Кадро. Ще кажем, той терорист от Разкопаница иска да убива Ахмед Доган. Догана да е. Минчо, има и инвентор. Печки ли? Кое е 190? Радиатор. 190 хиляди. 24 лева. От 40 и колко на 24 лева калфа. Ти инвестор или конвертор? Инвентор. Инвестор. Инвентор. Ние ходим смотреть колата на работа и не знам. Къде за риба, къде. Махни си пръста, ноките. 200 км на седмица прави. Той не пречи. 24 лева, да има една, като не ти върши работа. Да е толкова такива. Не съм закъсвал никъде. Има знам на каква принцип работи. 700, 1200 и 2000 бата. Подстанало. Таковата... А народна кола. Майката, кара си изобщо. Като карам 120 на магистралата и ме гледат така, чувстват тази барака, как така върви. Не знаят, че с 120, защото като лечията изпреварва, гледа неговия километраж, тия 130-140 да му те изпревари. Сигурно. Ти като подминава, настъпи още малко. Да набере. Има душа. Даваш мигачи, настъпваш малко. Да направя кал. Да. Да му убиеш инерцията. Ако не ме изпреварва някой, карам се в това плотно мъче, като гледам някой изтребител как се е залетял отзад, прибирам се пак на сам. Те нарочно ти пускат гивеж да ги изпреварваш, да кажат, тази руска машина още върви яко. Преварвай ги ми, когато има дет карат с 90 там, с 100, я карат Те камикадзета напълниха магистралите с паметници да ги е в майката. Тук по стария път на Пазарджик, ако мине да видиш кой ще кажеш, че гробища има. Отляво, отдясно, матетки и дървета, кората не може да му убили. Отляво, отдясно, фенери, паметници, китки, не знам какво. Пяти. Билбордовете им пречат. Много жалко. Мирно време, жертви, войни. Ма никадърниците, каквото и да ги правиш, той си е никадърник. Те половината са... Дядо Колю, къде отиваш, бе? Шиял тук е. За риба. За риба ли? Аз се чуда как да те залова. Ти за риби ще ми ходи, гледай го. Он е за дългата пишка да направи. Уй. Черничко, той е човек ли? Черничко, той е човек. Маш с тези камери отиде там в Марица да работи. Има бутчета, какво снимаш, бе? Ти знаеш как приличаш на този ден нападна Доган, мен? Сега ще изкарам... Челата, може да му фърлят един бой. В 24 часа сега ще го прата... Той направи един театър, той ако искаше да го трепи, го беше отрепал 5 пъти. Абе, театър, ама то бая бой изяли. Ушки, ма те бият здраво да ги е. Ето, ма той сега ще ги съди тия. Ще ги осъди сега. Те уния не са знаели, бе, да ги е в тапанари. Кои не са знаели? И те не го бият, не знаят, че е театър и го бият наистина. Човека очаквам ми охраната да го хванат. Обаче тя охраната си чопли носа. Знаеш колко парички ще вземе сега от тези, дето го ритат? Щяха да го застрелят, щяха Всичко е да заснето. го такова, те тогава щяха да разберат охраната. Тя охраната се разтича, он е 5 пъти му опиря пистол в главата. Той ако искаш да го трепи, ще го удари 3 пъти го зарежда. Ма не бе, той ще да го Той удари само с го штракне, така и му го сочи, само го штракне. И Доган са му се фърли така, после по гръб легна, он е тръгна бяг. Как се търкома, като... Ма с пистола да го удари в главата, ще му направи дупка. Той ще да го трепа. Това може. Само го плаши, те му свали гащи още малко. Чига и на театър прави. Той не искаше му муши нещо в задника там, държеше. Вади му патроните. Изкара му, ножа му изкара отзад. Не бе, третия патрон му бил в газа, бе. Не можа да се наведе до... Голям цирк направиха. Не, циганска работа, не знаеш хубава работа, ма циганска.
Направете го малко по-артистично. Да гръмне пистола, ония се навиде, ушким се навел. Той мисли, че той само го штракаше на празно пистола. Той може да са били празни патроните, само да го штрака на празно. Той може да му е изтъркал това ударника, да не може да гърмат, само да штрака, да го штрака, да го стряска. Ма буцата не му се пие бира, мен. И сега иска ли той да си плаща за тази охрана, дето го охраняват, той да го изценирате, да не плаща. Сега ще им кажа, вие не сте свършили никаква 20 работа. човека го охраняват Доган специално и всичко от народа плаща. И как допуснаха да отиде оня? Милион и половина платили за тази охрана, дето го пази. Виж, че е наговорена работа, те направо са му дали пари. Пускат туди и казаха да си плаща, вика, той не е вика от социално слаб. Като иска да го охранят, да си плаща. Откъде толкова трябва да охраняват 20-30 човека по милион и половина, какво става с тази държава? Не само за охрана. Парванов охраняваме още една година. Петър Стоянов, Парванов, он е по една година. Не е примитака. Пожизнена пенсия. Абе, прати ни кабели там за... Сега снима хард диска ще свърши, бе. Аз утре като ви кача в Фейсбук ще видите. Не! Трябва да го питам тогава. Кажи, това е електората на ДПС. Ето го. Вижте ги. Електората на ДПС. Главната е широка. Главната е широко, булеварда. Бойко Борисов направи магистрала. Там на джумаята е кофти. Джумаята минеш ли към брачелите, се чат там такова дъски и перони с хайбало майката. Виждам бурканите, с ракиите, салатите. Сега ще видиш утре във Фейсбук. На Доган му готвят друг атентат. 10 години трябваше да го убият, не сега. Те ако са искали го убият. Не им стиска, защото той държи парата. Абе, нищо не държи този Сигинен, бе. Държат коте. Но има дала по някой. Випо! Ела, дядо! Вип! Випи! Випо! Випо! Ела, Випо! Випо! Имало някакво детско куче. Заплоди елзата. Да, пуска го, ама Весо го гони, не му дава. Викам, виж какъв е хубав. Той не е от нейната класа. Само моя Бенджо може да го шива. Дали? Шива е той. Окей, всичко точно. Ще беше и такова. Ама това после като го пусна на компютъра, знаеш колко хубаво става. То сега е слънце, това. Иначе взема един маник. Това приближава HQ качество. Другата старата какво направи? Стои. Горе-долу. Работи. Стои, ама тя трябва да носи на гърбата. Вече Скоро като бяха децата, пускаха клипа там от пяска. гледа ли го? Колко съм се смеял. Аз всеки път, като го пусна, се смятам. То е много интересно. С катерим по колите. Ясно? Да, аз съм го гледал. Толкова не го гледал. Тогава. Никито и къде да яла да се видиш. Към къде бе? Камери имаме, Къде се няма гледаш? кой да снима. И Богданка спечели една, дадоха, докараха и там къде да спечели. И седи у нас, ето как. Нито съм е погледнал, нито... Аз дадах 500 лева, мама. За какво е? За камера? За какво ти е? И толкова бяха. Еми ще снима човека, бе, за какво му е. Буцата не взима участие тук нещо. Какво става? 500 лева, да бях снимал. Кажи нещо бе, байкова. Такъв казан носят. 5-6 години. Казани носят, какво правите, бе?